Никито идва до вечера. Аз съм малко болна, но това няма значение. Вижте какво съм ми приготвила. Има кашкава лютеница. Намерих кебабчета. Не знам, надявам се да не са били размразявани, замразявани, но това няма значение. Ще се отивам да взема Никито от гарата, като се надявам преди това да не ме наръгат някъде по улиците. Ама слабо да се случи. И ще ви апдейтна дали са ме наръгали след малко. Здравейте хора! Здравейте! Какво правите? Те няма как да ти отговорят. Ами ние ще ви кажем какво правим. Да. Сега сме на Бея в Карлив и е много красиво. Времето е прекрасно. Да, има много хора. За пролет. С кучета. Важното е, че са с кучета. Да. Има и хубави кучета, има и грозни кучета. Сега мина едно грозно. Почакай. Чакам. Значи е прекрасно. Сега отиваме към доктор по нещото, което е ето това. Специален поздрав за мимито. Специален поздрав за мимито. Това е доктор по нещото. Вчера не ви апдейтнах, но явно не са ме наръгали. Направих клипче. Направих клипче, докато отивам до гарата да среща и бях някаква. Дано не ме наръгат по улиците. Добре. Явно не са те наръгали, защото са ми пратили клипче, но да, добре. Да, ама... Сега да си била парче анимал, не ще си парче анимал и даже и наръгана ще учиш на парче. Да. И сега отиваме към доктор Пу и малко по-късно ще ви апдейтим отново. Ще има изненада. О, да. То не е много изненада, но все пак. Да. Чао! Чао! Как беше на песен за кораба? Имаш някаква БГ песен на Силвия Кацарова. О, Кате! Точно това забелязах. Кате! Поздрав! Малко не е написано правилно, ама те са от Уелс, така че нормално. И ръмжи. Има малко хора. Има още малко хора, които чакат да опашкат. Те са следващия кораб. Папка! Никито! Папка! Голяма папка. Никито ти е бира. Малка папка. Малка папка. Минава. Големия кораб минава. Бавно, но славно. Това ме напомня клипчета с Гошо, дето минаваш с шейната. Да. Папките се движат по-бързо от кораба. Лодката. Към кораб. На устата ми бе. Боже. Катя прави лютеница. Ама не прави лютеница Тъпа ли си тъпата? Катя прави сандвич с лютеница. Божествена филия. Ама сега, когато пуснахте клипчета и сега спря чалгата, което е много лошо. Да, много е тъжно. Защо ти искаш да аз си свет, то че не се беше. виждаш. Да, Катя прави божествена работи, а Иван там не се личи. Той е божествен. И той още по-божествени работи. Иван прави още по-божествени работи. Оп. На барбеката. Сега ще да му не се вижда. светна с него с прожектор. Едно буке такова. Артистично, буке, това е Никито. Никой не се вижда. Ето аз светя веднага. Виж Никито. Никито. Ама то не се вижда. То твърде далеч. Окей. Чао, Парти Animals. Бай-бай. Парти Animals. Познайте какво слушаме. И знаете какво пием. И това е Мацек. Това е Мацек. Ева Мацек. Oh, that's crazy. Пием се грия и слушаме пинг-понг. Да, най-важно. Здравейте, Парти Animals. Ние сме с Конус И Нарцис. и Нарцис. Епизод 1. Епизод 1. Епизод 2.0. 2.0. Тук ни е и знака. Но той не е от толкова значение. Защото него няма как да си го сложим на нас. Да. Да. Но сме пенси. Много сме Това яки, знаем. видео няма го слагаме цялото. Няма нужда от комплименти, да. Парти Animals. Обичаме ви Парти Animals. Това си го знаете. Дори не сме много пияни в момента. В смисъл, просто сме Просто. Бешвипст. Това е новата дума, която научих на немски. Бешвипст. Не беше ли бевиц? Бешвипст. Добре. Бешвипст означава типси на немски. The more you know. И заради тази яка дума Ох, кико теле. забува вас. Да. Лека нощ! Нека но. Bon nuit!
Не знам как да... След дискотечно пием вода в чаша от столично. Тъмно. Добро утро, парче Animals. Добро утро, парти Animals. Чай се вземем Скрипта. Той имаше още едно нещо, което беше казал, ама не се сещам какво беше. Няма се сетиш. Чай да го запиша. От вчера ли беше или от онзи ден? Може да че запиша и съня, всъщност. Може да е било О, съня. да, съня ми беше. То- Ама ти спомняш ли с какво? Не знам, не че знам съня какъв е бил. Добре, разкажи това, защото е по-кратко. Опа. Така. Това са съня. Ами просто, как си спим и по едно време ми извибра телефона и се събудих И аз спя. и Ники все още спеше тук до мен на това легло. Свъмим в главницата. Опа. Да. Ще си поспоря много по-дълго теб. Да. И аз мога да го претъпя. Много по-бързо го разказвам. Да. И се събудих, отидох да взема телефона и после си лягам, а никто въобще не се е събудила. И почна нещо да бълнува. И по едно време каза нещо от сорта на какви пайове ще хвърляш, бе? И едва не се пръснах да смея, да. Много интересно. А другото, ако иска, никто може да го... Ами аз няма да мога да го разкажа напълно, но добре. Така, значи, първата вечер пристигаме тук и тъкмо щяхме да излизаме и аз разказвам на Кик, т.е. тъкмо излизаме и почваме да си слагаме якитата, съответно. И в същото време аз разказвам на Кикито как съм станала вече малко англичанка и като ходя навънка, някой път не си вземам яке, просто взимам белия шал и го намятам върху себе си и го ползвам за яке. Обаче тя в същото време си облича якето. Но якето, където тя обличаше, беше моето яке. Аз знам, че на вас няма да ме е толкова смешно, как ти да е. Нищо не може да достатъчно смешно. Да, и аз тук ми разказвам, нали, това и си намятам шала и в същото време виждам, че облича моите яки и казвам, и това е и нали, просто съм казвала нещо и обаче се спирам и казвам, това е моето яки. Обаче говоря на нея, ама тя изобщо не ме отразява. И продължава да се облича и повтарям, това е моето яки. Така 3 пъти. И потретвам. И на третия път си казах, Кико, това е моето яки. И тя се усети. А пък аз всъщност си мислех, че нали обяснява как си слага шал вместо яке. И се едно казва, това е яке за мен, нали, смисъл шала, това е моето яке. Това е якето в живота ми. И викам, окей, нали. И тя като каза пак, това е моето яке. И аз съм някакво, окей, супер. Някакво, окей. А като го потрети, вече ми е някакво, добре, перфектно, нали. Да, и аз ще се уча от тебе. Ама, да. Fireworks and symphonies exploding in the sky. With you, I'm alive. Like all the missing pieces of my heart, they finally collide. So stop time right here in the moonlight. 'Cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got no hand to hold. Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. I'm just a sad song. With you